Дошли в новия шорт. Сега ще отворим 10 мегабокса, като ще видим как ще го направим, защото ще бъде малко трудно. Понеже шортовете са по 60 минути, но аз с отработката ще го направя по-малко. И да видим 10 бокса. 10 бокса с неща и... Legendary Brawler! Хора! О, Legendary Brawler! Имам карен късмет! О, беше, сме събрали всички. Гаджет. Да, супер, не. Мале, хората това е най-якия анбоксинг. 8 минути в канала. Това е анбоксинг, видим. И давай. Хора, това беше от шорта. Ако ви хареса, оставите лайк и чао.